Добре дошли и днес в граматика на писането. Ще започнем днешният ни урок, който е на тема разказване по серия от картинки. Какво е серия? Серия е последователност. Виждате на екрана 3 картинки, които разказват една случка. На първата картинка едно момче се е засилило по склона с колелото. На втората виждаме, че по някаква причина е паднало и колелото е пострадало, както и момчето. И на третата картинка виждаме ожулените му колене и то се е изправило на крака и вика с всичка сила. За всяка една от картинките ще си напишем план с ключовите думи. Виждате отдолу първо римско, централен факт, това, което се вижда на картината, и 1, 2, 3 са няколко факта. И следва изречението спойка, с което завършваме първият абзац. Тоест, нашата задача ще бъде да имаме по един абзац за всяка картина. Но преди това започваме с план с ключовите думи. И сега малко особености за разказването по серия от картинки. До сега винаги имахме изходен текст, въз основа на който изваждахме ключови думи и пишехме план с ключовите думи и разказвахме по него. Сега няма изходен текст, имаме няколко картинки. Всеки абзац, всяка картина ще доведе до писането на един абзац и тя има централен факт, който се припокрива с тематичното изречение от нашите предишни абзаци. Спомняте си, когато писахме доклади, че там първото изречение в абзаца винаги беше въвеждащото в темата изречение. Тук не се нарича тематично изречение, се нарича централен факт, но изпълнява същата роля. Какво виждаме на картинката? Следват точките 1, 2, 3. Написала съм поне 3. Вие може да добавите и 4, 5, 6, в зависимост колко дълъг искате да бъде абзаца. Откъде взимаме тези факти, след като нямаме текст? Ами, изваждаме ги от въображението си чрез въпросите. Кой, какво, къде, как, защо, какво се случва малко преди сцената, има ли някой друг участник. Например, на тази картинка виждаме момче, но ние спокойно можем да му дадем име. Това може да е Тони, Ради, Георги. Това момче може да е на 8, 9, 10 годишно. То може да е тръгнало на разходка, да е в планината или в парка, на село. Може да е с приятели, които не се виждат на картината, но да ги има в нашия разказ. И това, което направихме с някои от вас, които бяха на открития урок, е да си измислим свой сюжет или своя история. Дадохте предложение момчето да се казва Ради, да е на 10 години, то се спуска очевидно по хълма, това е нашия централен факт. И казахте, че този хълм е в някакъв парк. Това може да е Борисова градина, Южен парк, Студентски парк или какъвто друг парк желаете. След това, малко предистория. Какво се е случило преди това? Този Ради се бил спал. И затова решава да тръгне на училище с колело. В бързината обаче забравя не само на коленките си, но и раницата си с учебници. Профучава с бясна скорост по един склон и какво се случва на следващата сцена? Неочаквано на пътя му се изпречва камък и той пада. Блъска се в него, пада. Колелото е смачкано, гумата спукана, защото наблизо имало пирон под камъка и Ради се приземява на тревата. Има близки срещи с тревата и почвата под нея. На следващата сцена виждаме Ради изправен, виждайки колелото и ожулените си колене. Чак тогава той усеща болката и непоносимостта на състоянието, вика за помощ. Сеща се, че учебниците също ги няма, ами те са забравени в къщи. Леля ми сега какво ще каже на майка си. И някои от вас измислиха и 4, 5, 6 точка, цяла история по-нататък. Така, по този план от 3 римски точки следва да се опитате и да напишете
3 абзаца, за да може вашата история да е по-пълна и завършена. И това е за домашно. Писането на абзаци в къщи. Може да промените някой от фактите, да промените героя, историята да е малко по-различна, защото в тази Ради е сам, отива към училище, би могло да е на разходка с приятели тръгнал, по друг повод. Може да измислите различни варианти. Всичко оставям на вашето въображение. За нас това, което беше важно, е да видим как постъпваме, когато нямаме изходен текст, когато просто имаме няколко картинки и по тях имаме възможност да разкажем една своя история. Винаги преди да пишем някакъв текст е препоръчително да си напишем план с ключовите думи, който да ни насочва. Какво ще включим, какво няма да включим в историята. И това нещо много ни помага да си подредим и в ума, а и на лист хартия, и след което, когато пишем, това ще ни улесни значително. Ами това беше от граматика на писането. Надявам се да ви беше интересно.